Започваме! Уважаеми зрители, добър вечер! Здравейте от един от най-големите търговски центрове в Варна, достатъчно добре познат на всички. Около 4000 души, поне това е моето наблюдение, са се събрали тук за голямото дрифт шоу. Зрелищно дрифт шоу, което отново гостува в Варна. Виждам, че един от състезателите, които вече са взели стартови позиции, ще стартират. Мисля си, че ще стартират, обаче ще има нещо като познавателна подготовка и тренировка. Това е един от най-големите и най-известни номера в дрифт шоуто. Красива дама на високи токчета, в случая не е точно така, да става в центъра и буквално предните гуми са опрели в пръстите на краката и колата се върти около нея. Това е невероятното шоу, което се прави винаги по цял свят с дрифт майсторите. Няма чак толкова много големи изпълнители на дрифт, имам предвид като бройка участници на това състезание, което е във Варна, което се води нещо като надпревара в балкански шампионат, защото тук има и представители на други страни, но най-добрите български дрифтьори са тук със сигурност. Казвам най-добрите български дрифьори, визирам Павлин Пенев от Велико Търново, Стефан Петров също от Велико Търново. Тук има един представител на плевенската дриф школа Християн Ангелов. Казвам ги телеграфно, след малко ще се спръсна с малко повече подробности на тях и с колите, с които се участват. За мен най-голямото име сред участниците тук е това на Краси Стефанов от Варна. Краси е трикратен шампион на България, истински феномен в този спорт. Добавя името на Кирил Илиев от Варна също. Имаме представител на Добричката школа Стефан Стефанов. А вече поглеждаме към чужденците, които са достатъчно реномирани и класни. Имам предвид Игор Стефанович от Сърбия и Влад Станеско от Румъния. Стефан Стефанов в момента е застанал на старта. Очакваме го всеки момент по трасето. И понеже така или иначе стартираме с него нашето директно предаване тук от паркинга на търговския център, бързам да ви кажа още нещо интересно. Стефан Стефанов участва с Nissan S13 V8 Turbo. 500 конски сили. Ето го в момента с този виолетово боядисан Nissan. Стечо от младите пилоти, който трупа постоянно опит, участва в много кръгове, участва на много състезания и винаги е един от най-добрите. Изключително амбициозен е Стефан. Ние наблюдаваме това, което се случва. Аз за малко ще ви върна в годините назад, за да знаете точно за какво става дума и за какво говорим. Дрифт. Какво означава дрифт? Това означава нещо като опит да изкараш от равновесие една кола, но изкарването от равновесие да бъде изключително добре, прецизирано и контролирано. Точно това е дрифта. Родината на дрифта, може би се питат някои. Коя и къде започва всичко? В Япония, около 30-40 години. Няма да цитирам имена. 3-4 японци през 40-те години слагат началото на този изключително интересен, динамичен спорт. Аз би казал, че това не е чак толкова и спорт, макар че има официални състезания в него. Дрифта означава преди всичко шоу за публиката. Мирис на гуми, останки от следи на гумите по асфалта и, разбира се, понякога и огън от аспока и от гумите. Това са дрифьорите. Изключително интересни пилоти. По-голямата част от тях са преминали през други автомобилни състезания. Имам предвид, участвали са в други категории автомобилни състезания, след което се насочват към дрифта. Дрифта спокойно можем да кажем, че е сложил началото си през 30-те или 40-те години в Япония. Там е най-популярен спорт. Има специална суперлига по дрифт, която е много силна. И най-големите дрифьори от цяла Европа и цял свят отиват и наблюдават това състезание. Много силен дрифт има и в Съединените американски щати. Много силен дрифт. Между другото, в момента на старта това, което ще наблюдавате, касае нашия сръбски гост. Това е Игор Стефанович. Игор Стефанович участва с BMW E46 2.8 турбо, 400 конски сили. Сигурно се чудите и се хващате за главата, когато коментираме конските сили на тези машини. В ежедневието си караме автомобили с по 50 до 100 конски сили, а тук по 400 нагоре. Да, това е необходимо за двигателите на тези автомобили. Те са специално подготвени, разбира се. Това не са автомобили, които да се движат по градски улици и в градското движение. Напротив, машината трябва да е мощна, защото се кара почти изцяло на ръчна спирачка, само предните гуми действат, а двигателя трябва да преодолява тази ръчна спирачка, която стопира задните гуми, за да може да се получи така нареченото сцепление. Виждате го Игор Стефанович от Сърбия с BMW-то, защото знамената, които е сложил на автомобила, подсказва, че той е представител на сръбската школа. Много добър пилот е Игор, шампион на Сърбия за 2016 година. След това е понамалил малко участията си. Не участва чак така активно в останали дрифт прояви, но е един от топ пилотите на Сърбия и мисля, че от топ пилотите, които участват в балканските кръгове по дрифт.
Връщам се за кратко към историята, докато наблюдавате тази истинска сензация, която ни представя сърбина. Автомобили до 600 конски сили ще има в днешната демонстрация. Аз ги наричам демонстрация, защото точно това представлява дрифт-шоуто, което ще ни представят тези пилоти, макар че ще има и някакво класиране. На финала на лятото, на финала буквално на лятото, Варна отново е домакин на едно зрелищно дрифт шоу, един истински подарък. Може би трябваше да започна с точното име на това шоу, то се нарича Summer Drift Show Варна 2018. За кратко превключвам отново към стартовата машина, за да ви кажа, че на старта застава Стефан Петров от Велико Търново. Това е български състезател, също млад пилот, достатъчно добър. Стефчо Петров от Велико Търново кара BMW E300 V8 компресор. 500 конски сили. Ако искате да знаете прякора на Стефан Петров, той е даскала, без да давам повече обяснения защо и точно носи този прякор. Трети е тази година в България и през 2012 година. Т.е. по натруп опит Стефчо Петров. Трябва и необходими са му според мен финанси, но това касае абсолютно всички пилоти. Финансите са необходими за всички. Тук се качи дясната гума много сериозно в парапета на партинга. Дано няма проблеми с изкривена джанта. Не, няма. Виждам, че няма никакви проблеми с гумата, защото съм на подобни шоу-програми в дрифта и при такъв удар с такава скорост винаги гумата се цепи и гърми, но той се представя добре. По две стойки са поставени на двете зони на партинга, за да могат да въртат буквално около тях. Стефан Петров от Велико Търново наблюдаваме в момента млад пилот, който въпреки младостта си има достатъчно опит. В България, докато наблюдаваме шоуто, ще кажа, че дрифта набира огромна скорост. Тук има много почитатели на този спорт. Не искам да коментирам нещо, което е изключително забранено, но не е тайна за никой, че вечерно време по улиците и широките булеварди в България любителите на дрифта си позволяват своя воля, които са напълнили незаконни, разбира се, в разрез с правилата, но така или иначе тези неща ги има. Знаем ги много добре. Павлин Пенев е човекът, който застава в момента на старт. Обявявам ви имената на пилотите, защото за разлика от автомобилните състезания и ралитата, тук нямаме записани имена на състезателите на самите автомобили, така че държи ми в кондиция информационно, уважаеми зрители на B1, B Action TV, директното ни излъчване е тук от този голям търговски център и ето го, че Павлинчо застава на старта, т.е. вече потегли Павлин Пенев от Велико Търново, BMW 37.6 LSX, 600 конски сили, виждате този автомобил, 600 коня! 600 коня са под двигателя на тази машина. Невероятен е Павлин Пенев от Велико Търново. Някой каза, че той е бъдещето на дрифта. Да, може би шампион е в King of Europe Pro 2 за 2015 година. Вите шампион на King of Europe Pro 2 за 2017 година. Сами разбирате, че това са доста сериозни отличия в едни изключително тежки състезания. Наблюдаваме Павлин Пенев от Велико Търново. В България имаме дрифт асоциация. Тя е създадена, дано да не бъркам годината, защото говоря на прима виста от спомените, които има в този дрифт, но мисля, че около 2007-2008 година. Тази дрифт асоциация събира почти всички пилоти, някои, които няма чак такъв висок ценз, не членуват в нея, но дрифт асоциацията е точно тази организация, която прави и организира състезания в България. Минаха два кръга от националния шампионат по дрифт. Ще има и финален такъв. Изчаква малко шумотевицата, която се случва точно на коментаторското място, което съм заел. Много добро майсторство показва Павлин Пенев, с което приключва и се насочва към бокса. Получава аплодисментите на повече от 4000 души. Сега насочваме вниманието си към още един наш участник, уважаеми зрители на B1 B. Това е още един състезател, към който трябва да проявим сериозен интерес и да наблюдаваме сериозно изпълнението му. Това е Християн Ангелов. С него започне презентирането на участниците в тази дрифт гала. Той е представител на плевенската школа BMW E30 M5. 330 коня под капака на този автомобил. Вице-шампион в King of Europe Street Legal за 2013 година. Християн Ангелов начало в тази поредна гонка, смисъл, че организаторите са преценили и са направили така, че този път на партинга тук да карат по един състезател. В повечето от проявите, които сме наблюдавали, най-вече на картинг пистата във Варна, има по няколко участника и тогава с 3 или с 4 автомобили се получава нещо изключително интересно, така наречената детелина. Не знам дали
мога да ви обясня точно какво представлява Детелина, но си представете един човек застанал точно на ръба на носа на 4 автомобила, които се въртат в кръг около него само с предниците си, а задниците пушат и буквално палят гумите. Това означава Детелината е една много интересно и много опасно, изключително опасно упражнение, ако мога така да се изразя, или демонстративен елемент, но някои от най-опитните пилоти често го практикуват. За дрифта можем да кажем още нещо, че в България тези момчета, пък и момичета, защото има много дами, които участват в дрифт състезанията, все още нямат своя дом на дрифта. Говорил съм с страшно много пилоти, включително и с нашия трикратен шампион от Варна, Краси Стефанов. Неговата мечта, на неговата съпруга и на неговата дъщеря, която също е дрифьорка, е да има някъде стадион, казвам стадион, разбирайте, нещо като писта, на която дрифтерите да могат да се забавляват и да въртат гуми. Все още продължава битката им на всякакви нива. Местна власт, Министерство на спорта, Български олимпийски комитет, работят с всички институции, търсят своето място дрифьорите в България, за да могат да намерят подходящо място за изява. Знаете ли кое е най-интересното нещо в дрифта, което отличава пилотите в този спорт от всички останали? Докато другите търсят най-малки ъгъл за влизане в завоя, те търсят най-големия. Искам да ви кажа, че в завоите те влизат почти с напречен автомобил, което означава 90 градуса, ако приемем, че завоя представлява един лъч автомобил, влиза на 90 градуса в завоя. Сега моля за внимание, ставаме прави, за да се поклоним пред този изпълнител с тази невероятна машина, Краси Стефанов от Варна, Nissan S13, 2GZ, 470 конски сили, 470 кони за Краси Стефанов, трикратен шампион на България, 2010, 2011, 2012. Ще ми се да замълча малко, за да наблюдаваме. Само наблюдавайте какво ще направи трикратният шампион на България. Истински аз през няколко дни съм при него в сервиза, за да наблюдавам как подготвя машината си. Оставам ви за минута спокойствие, за да наблюдаваме изпълнението на Краси Стефанов, най-добрият български дрифьор в момента. Кубика, турбомашина, 500 коня, всичко това в ръцете на трикратния шампион на България Красимир Стефанов. Вижте класата, как се личи, тези хубави осмици, които прави, как влиза в завоя, вижте задницата къде отива, тя почти изпреварва предницата на автомобила. Това е истинският дрифтър, когато влиза с задни колела в завоите. Не надминате Краси Стефанов за параметрите на България. Уважаеми зрители на B1B, искам да ви кажа, че той направи много сериозни участия в чужбина, участва някъде в арабски страни, ако не бъркам, в Обединени арабски емирства, в някакъв техен шампионат или в кръг от шампионат. Представи се изключително добре. Сега продължава да забавляват тези около 4000 души, събрали се тук да наблюдават тази истинска дрифт битка. Красимир Стефанов, трикратният шампион на България. Участник отново е домакин от Варна. Кирил Илиев, BMW 36. При един от завоите, при една от дрифт демонстрациите, Краси Стефанов откачи задния капак, падна. Виждам, че един от организаторите на това грандиозно шоу пробяга около 200 метра, за да вземе капака и да не пречи на следващия участник. Това е Кирил Илиев от Варна. Кирил Илиев от Варна кара BMW 36, също 2,8 кубика турбо, 500 конски сили. Кирчо има второ място в дрифт състезание във Варна през 2012 година. Много често се учи от Краси Стефанов на майсторско изпълнение. Кирчо също е добър и талантлив пилот, търси възможности и място за изява. Това е големият проблем на българските дрифт пилоти. Липсата на пари, това ги спира естествено от участие на престижни състезания в Европа и в света, имам предвид и други континенти. Въртат повечето тук и в повечето случаите на 90% по картинг пистите в България. Там също не е за предпочитане, защото завоите са направени като за картинг състезания. Те са изключително остри. А и голяма част от домакините и собствениците, тези, които управляват картинг пистите, не им дават да нарушават трасето. Така че това потвърждава още веднъж тезата ми. Това, което казах в самото начало, че дрифт пилотите в България с ирачета нямат своя дом. Кирил
Илиев от Варна в момента на състезателното трасе с BMW E36. Една много мощна машина, 500 кони. Виждате на какви малки разстояния точно пред публиката си позволява да направи този дрифт секач, както го наричат. Дрифта пилотите, т.е. внезапно спиране към публиката, която те кара и която секва дъха ти. Буквално мисля, че приключва или не. Ще направи още едно завъртане по трасето Кирчо и ще даде шанс на следващия участник. Уважаеми зрители, 9 души са потвърдили участие в този шампионат. Наречен, както ви казах в самото начало, Summer Drift Show Варна, нещо като балкански шампионат. Нека дори така да го наречем, балканска купа или балкански шампионат. Има българи, има румънци, има сърби. Горе-долу се очертава нещо точно като балканско състезание и при това с най-добрите пилоти, както от България, така и от двете страни. Чухте в коментара ми, че това са шампиони на своите страни, които са дошли тук и са уважили поканата от Варна. Приключи, Кирил. Отива към бокса. От Стара Загора Тимо Киркиев и неговия Nissan S14 2GZ6. Един от състезателите, които заявиха участие в последния момент, буквално в последния момент, дописан в списъка на нашите организатори, Димо Георгиев. Той до последно не знаеше дали ще участва, но ето, че пристигна тук с караваната си, с платформата, за да участва на това състезание Димо Георгиев. Виждате машината, предполагам, че виждате достатъчно добре как изглежда Нисана Силвия на Димо Георгиев. Една рядка машина. Тя е използвана в други състезания. Наистина голяма бегачка, както и казват автомобилните пилоти. Истинска бегачка. Неговия Нисан S14. Това е серията на машината му. АСК Стара Загора е клуба, който представлява. В този клуб има и нормални пилоти, които участват в рали шампионата на България. Димо е дрифт пилот, участва също като член на този клуб. 600 конски сили, 650 ньютон метра обтегаемост от 2018 година. Точно от тази година Димо е започнал участието си в официални състезания. Тоест може да се каже, че е пилот на една година. Макар че сега ще кажете, кара от 2018, пък има подиум от 2015. Да, като нелицензиран, като неофициален, като неофициално, като не професионално лицензиран пилот. От 2015 година кара, дори има подиум в Стара Загора. Участвали на силно състезание в Австрия, където също се представи убедително. Това е Димо Георгиев от Нисан. С Нисан от Стара Загора. Да видя какво са ни подготвили още организаторите. Мисля, че по-голямата част от тях преминаха по трасето. Ако не бъркам, само румънецът не е бил. Само румънецът не е бил на живо тук на трасето пред нас, но в разговора ми с организаторите преди началото, уважаеми зрители на B1, B1 Action TV, разбрах, че някои от тях имат и технически проблеми. Всъщност точно това чувам, така се радвам. Точно темата, която подхванах да коментирам, имаше въпрос от моя страна към организаторите. Той заяви, че всички потвърдили заявка, попаднали за списъка, не означава, че ще бъдат на трасето, защото тези машини са много сериозни, като мощно си по време на тренировките често се случва някой от тях да отпаднат, но Влад Станеско е тук. Ето, не знам дали виждате, малкото румънско знаме сложено отзад на капака. Да, виждате го, това е BMW 30. BMW E30 на Влад Станеско, който отвори вратите, за да поздрави. Това е също част от ритуалите на дрифт пилотите. Минават почти по цялото трасе с отворена врата. Поздравяват зрителите в знак на уважение към тях, че са тук. Виждам, че там предният ни участник все още не може да прибере колата на ход. В бокса дори се налага да я бутат десетина души. Мисля, че това се вижда достатъчно добре. Така че едва ли ще го видим отново на трасето. Но Влад Станеско от Румъния участва в тази балканска купа с BMW 328 Turbo. 560 конски сили. Той е трети в румънския дрифт шампионат за 2015 година. Няма много информация, честно да ви кажа, за този състезател, защото никъде нямаше такава информация за него. Явно е от състезателите, който държи преди всичко на участието си, не чак толкова на интернет изявите и въобще на информационните изяви и присъствието си в медиите. Не смятам, че кара зле. Тук направи тази въпросна форма на завиване, този така наречен сакач, който използват в ежедневието си дрифт пилотите, т.е. забуксува. Виждам, че отива към бокса и приключва също участието си. Това беше Влад Станеско от Румъния с BMW E30.
с неговия Nissan S13 V8 Turbo. Два пъти шампион на България за 2017 и шампион на Nissan S13 2GZ. Това е марката на този автомобил, който наблюдаваме. Виждам, че публиката е изключително одушевена от това, което наблюдава. Няма човек без GSM в ръката си, който е на видеорежим или на снимачен режим. Всички искат да запечатат тези невероятни дрифт изпълнения. Връщам се към най-силният шампионат в света, този на Япония. Там наистина има майстори, които те карат да настръхваш. Буквално по някой път в завоя влизат само на една гума. Тези от вас, които се интересуват от дрифт, могат да намерят стотици хиляди сайтове и стотици хиляди видеа в интернет пространството, където да наблюдават най-жестоките дрифт изпълнения в света. B1 B Action TV излъчва на живо този грандиозен спектакъл тук. www.b1b.tv, там е място, на което можете да наблюдавате също всичко, което се случва тази вечер. Да, паркинга на търговския център привлече доста зрители. Лично аз не очаквах, че ще има чак толкова много зрители да наблюдават това шоу. Започва повторението на участниците в това състезание. Павлин Пенев е човека, който ще излезе отново за втори път на трасето и още веднъж ще ви представя неговите технически данни. BMW 37,6 LSX 600 конски сили. Това, което ви казах и преди малко, ще се повторя, но само за този пилот, за да не повтарям нещата, които вече сме казали. Европейски дрифт шампион в King of Europe Pro 2 за 2015 година и вице шампион в King of Europe Pro 2 за 2017 година. Това е Павлин Пенев от Велико Търново с BMW E30. Ами, наслаждавайте се на това, което ни показват, уважаеми зрители, топ дрифт пилотите на България, Сърбия и Румъния. Това шоу ще продължи още мъничко. Разбрахте кои са участниците, разбрахте данните за техните машини. Остава ви само да се наслаждавате на истинските и красиви изпълнения. За мен беше истинско удоволствие, че успях да споделя своите емоции с вас. Приятна и спокойна вечер и до нови срещи. Участник е сърбина Игор Стаманемуч.
с E46-28 Turbo. Това е единственото шоу в България, което присъства чужденци от Сърбия и Румъния. Игор Стеванович, аплодисменти! Който ще излезе на трасето. Той е домакин от Варна и BMW E36-28 Turbo и 500 конски сили. Сега ще видим какво ново съчетание ще нарисува той на асфалта. Варна, тук ли сте? Summer Drift Show, Варна 2018 е уникално с участие от Румъния и Сърбия за първ път в България. От други страни дрифтери идват да покажат какво могат пред вас.
Сега ще започнат представяне по двойки, тандеми. Това е нещо като фигурно парзаляне, само че на асфалт. Но се е направо фигурно парзаляне, но не е налетно на асфалт. И с две коли, които ще бъдат заедно постоянно и непрекъснато. Искам да наблюдавате скоростта и разстоянието, което пилотите ще поддържат помежду си и съчетанието, които ще изпълняват в уникалното завръщане на Summer Drift Show Варна 2018 в моя Варна ЕАД. След 6 години от тишие отново има много пушек и гръм във Варна, а също и международно участие от Румъния и Сърбия. Всеки момент ще навлезат на трисето тандемите от пилотите, които ще изпълняват фигурно парзаляне по двойки на асфалт и с около 500 конски сили, общо около 1000 за тандема. Ще видим много шум. Много шум в пред моя ден Варна и Стефан Стефанов и Влад Танеско в момента ще излезат заедно, за да изпълнят за вас едно свободно съчетание на фигурно парзаляне на асфалт. Освети Варна, слушали сте!
И това са домакините, Варненската школа, Краси Стефанов и Кирил Илиев. Те ще представят своето волно съчетание фигурно парзаляне на асфалт с над 1000 конски сили. Краси Стефанов, Кирил Илиев, аплодисменти за вашите двама съграждани, Варна, купали сте! Представител на Сърбия и Християн Ангел, представител на Плевен, сега ще представят своята вола програма. Фигурно парзаляне на асфалт с над 1000 конски сили. Аплодисменти! Игор Стефанович и Християн Ангел! Аплодисменти!
Дуето от Велико Търново. Стефан Петров, Даско Ерков, Лин Пенев. Танца на етрийските основата столица. Сега ще наблюдаваме двойна програма. Примерно пързаване, развал с над 1000 коня под капака. Това е следващото издание Summer Drift Show Варна 2018, завръщането след 6 години с помощта на Red Bull. Машината на Александър Язов, патрицата е 30. И отново представителите на Варна, Кирил Илиев и Краси Стефанов. Да видим какво са подготвилите за следващата вълна програма. Кристиан Ангелов,
още измислим да нарисувам. Христиан Ангелов от Плевен и мисля, че ви е харесало.